Здравей, Вики. Така, здравейте. В днешното видео реших да... Какво ми става, бе? В днешното видео реших да отговоря на някои от вашите най-често задавани веган въпроси. Започваме. Въпрос номер едно. Би ли ела месо, ако си на самотен остров? Не знам колко често хората попадат на самотен остров, но няма да се опитвам да съм устроим... Няма да се опитвам да съм остроумна. Ще отговоря директно и ще кажа, че ако попадна на самотен остров и трябва да оцелявам, единствената опция, която имам е месо. Да, бих ела месо. Въпросът е, че в ежедневието ми имам право на избор. Не съм поставена в безизходица и точно поради тази причина избирам да не ям месо. Ако обаче трябва да оцелявам и нямам друг избор, да, бих ела месо. Защо веганите обичат да казват, че са вегани? Не знам кой веган обича да казва, че е веган. Say what? Но определено не съм сред тях. Повярвайте ми, избягвам да го казвам до последно, тъй като просто знам как хората реагират и знам, че не всеки се радва от това ми мое решение. Така че не всички вегани казват, че са вегани, окей? Okay? Стига се до такова положение, но не е нещо, което правим след като се каже името. Откъде се набавяш протеин? От храната? Не е толкова трудно хората да се набавят, веганите да се набавят протеин. Има достатъчно протеин в бобовите храни, в соята, в броколите, в ориза, дори в лещата, в каквото си поискате. Наистина не е нещо невъзможно, не е дори нещо трудно. Ако гледате Game Changer, ще видите колко много спортисти, атлети, боксери са решили да преминат на растителна диета и са в страхотна форма, така че добавям си протеин от храната, която ям най-просто казан. И не е трудно, не ям нещо специално, не е толкова страшно, колкото звучи. По-скъпа ли е веган храната? Не. Като, тук ще кажа, че най-обикновената веган храна всъщност е най-простата храна, която може да намерите в магазина. Това отново за плодовете и зеленчуците, малките семенца, ядките, какво друго? Бобовите храни, оризът, булгурът, зърнените храни като цяло. Така че това са най-базовите евтини продукти във всеки един магазин в повечето страни. Сега по друг начин стои въпросът с ядковите сирена и млека, с заместителите на бисквити, бомбони, шоколади. Аз не си купувам заместители на месо. Купувам си само млека, понякога се ги правя и вкъщи. Не си купувам сирена, не си купувам продукти, от които реално не изпитвам нужда. Така че Не е скъпо да си веган. Може да бъде скъпо, както всяка друга диета. Зависи къде се намерите, зависи какво ядете, но като цяло не е скъпо. И следващият въпрос, който обожавам, е какво ядеш? Със сигурност не ям котешко. Спокойно. Ям всичко. О, добре, зеленчуци. Ям кексове. Ям полученки. Не, Викила, при мен пица. Ям паста, ям ризото, ям абсолютно всичко, което и другите хора ядат. Просто заменям някои продукти с растителни такива, но в днешно време има толкова много избор, има толкова много различни опции, има толкова много разнообразна храна по магазините, има толкова много рецепти, така че не чувствам абсолютно никаква липса на каквото и да е било. Ям всичко. По-различен начин, но много често разликата дори не се усеща. Добре, охранена съм, буските ми могат да ви го покажат. Това не знам дали често задавам въпрос, но на мен са ми го казвали в видеята, питали са ме защо не изглеждам болна и че повечето вегани изглеждали много болни. Тук само трябва да изясним, че има много различни видове вегани, има суровояци, има хора, които се хранят само с плодове и зеленчуци, има хора, които се хранят предимно с сокове, има хора, които се хранят с слънчева енергия и пак са вегани, нали така? Но не е толкова до диетата, а вече до личностния избор на човек и до това доколко се храни. Аз се опитвам да се храня достатъчно разнообразно и в големи количества, така че вчера, миналия ден бях на кръвни изследвания и всичко ми е в норма, абсолютно всичко. Нямах едно нещо, което да ми е
извън норма или под нормата, бях бомба. Така че след близо 5 години веган съм в добро здраве и съм доказателство, че човек може да е жив и здрав, без да се храни с растителни продукти. Не казвам, че е задължително за всички, просто казвам, че може. Не всички вегани изглеждат болни. Освен ако не изглеждам болна на някого, но чувствам се добре. Изследванията ми също бяха добри. Липсва ли ти месото? Не бих казала. Като малко ядях месо, не съм от хората, които са избягвали месото или не ме харесвало. На мен ми харесваше вкуса на месото, но в момента, в който спрях да гледам на самото месо като на месо, като на храна по-скоро, зададох си въпрос каква е разликата между кучета и прасето, защо примерно в Китай хората ядат някои видове кучета и това се приема за нормално, а при нас не. И всичко опира до традиция и знаейки, че аз не мога да не раня някое животно, каквото и да е то, не бих искала да го ям. Много често губим връзката за това откъде е дошло нещото, което консумираме, нещото, което се намира в чинията ни. И в момента, в който просто направя връзката, че това нещо всъщност някакво е било живо и че примерно дори да не ми е било любимото живо същество на земята, аз не бих искала да го убия или да го нараня, си казах, че не искам да ям месо и в момента просто при мисълта за месо не ми става гадно. Може би ми става гадно, но не си представям да го ям. Така че не ми се прияжда месо. И в началото не ми се прияжда. Просто казвах, това е животно, не е храна, не го яш. Нали, поне според моите възгледи и не ми се прияжда месо. Перфектен веган ли си? Не бих казала, че съм перфектен веган. Естествено, опитвам се, но ми се е случвало 2 пъти, даже може би, 3 пъти, несъзнателно. Да ям нещо, което не е веган, точно за един път беше съзнателно. Един път в училище ми бяха предложили соленки и си мислих, че са веган. После прочетох, че не са. Имаха масло, яйца и мляко. Мисля, че имаше 3 неща, които се предполагаш, че не би трябвало да ям. Един път мама също така беше опекла отново соленки. Това е много измамно с моите соленки, в които имаше старо сирене. Не знаех, че имало сирене. Просто тя каза, имаше старо сирене в хотилника и аз реших да го използвам и опекох соленки. И аз не знаех, понеже тя винаги им прави неща за мен. И изядох няколко, бях като това има странен вкус. Приемам такива неща по-скоро с насмешка и не ги приемам много насериозно. Това, че няколко пъти ми се е случило да изям нещо без да искам. Не е края на света и не е променило нищо. Така че по-важно е да правим опити и да се опитваме да даваме възможно най-много от нас, отколкото да се притесняваме при най-малката грешка. Все пак да съм веган на избор, който взимам всеки ден, всяка сутрин, когато стана. Не е нещо, което съм си жигосала на рамото и просто ме е белязало до края на живота ми. И това важи за всеки останал веган. Ако веднъж направите грешка, голяма работа. Ако отидете на гости на баба ви и ви е приготвила нещо с любов и няма какво друго да ви предложи, ами, според мен е много по-добре да изядете това, което тя ви е направила, отколкото да кажете, не баба, веган съм. Макар че ето, аз съм научила моите баби, не изпадам в такива ситуации, но ви казвам, че по някоя по-добре да преценяме ситуацията. Например, един път бях на ски и си поръчах веднъж, мисля, че задушени зеленчуци. И си поръчах задушени зеленчуци, дойдоха един път с масло, върнах порцията, дойдоха втори път с масло. И си казах, добре, няма да притеснявам повече хората. Явно е трудно, имаше много хора в самия ресторант. Вярно е, че съм клиент и че може би са длъжни да се обръзят, само че и съм работила в ресторанти. Знам, че понякога просто е почти невъзможно да изпълня желанията на всички. Много трудно, нали? И си казах, добре, няма да връщам 60 порции, които може би най-вероятно ще завършат хвърляне някъде. Ще си изям порцията с зеленчуци с масло и голяма работа. Да, така че не мисля, че трябва да сме толкова крайни във всичко, което правим. И да приемаме нещата толкова несериозно. Достатъчно е, че правим усилия. И това, че няколко пъти да съгрешим, голяма работа. Честно, голяма работа. Това ви го казвам веган, който е близо веган от 5 години. И последният въпрос, на който ще отговоря, всъщност. Да, то не е въпрос, то е по-скоро твърдение, е, че растенията чувстват болка. Растенията нямат мозък, нямат нервни окончания, нямат и нервна система, така че от физична гледна точка не би трябвало да чувстват болка. Но дори и така да беше, за мен просто има огромна разлика в това да скъсте една ябълка от дървото, да заколите едно пиле. Не обвинявам хората, които го правят. Просто казвам, че аз откривам огромна разлика в това и други растенията да чувстват болка. Докато тази ябълка няма тъжни очи, с които ме гледа,
няма да изпитвам вина, докато ям. Това бяха всички въпроси, на които реших да отговоря. Предполагам, че имате много такива към мен и много избягвам да говоря за този си житейски избор тук, макар че около това създадох канала си, тъй като често срещам неодобрение и не се представям толкова от неодобрението, а от това, че често оставам неразбрана или че хората дори не се опитват да ме разберат. Ако ви е интересно да говоря повече за това, можете да зададете въпросите си в коментарите и в следващото видео да отговоря повече и да ви дам повече информация за възгледите си и за това, което намирам за правилно или неправилно. Но за тогава, благодаря ви, че гледахте видеото и сега ви казвам чао отново от мен и от Вики. До заспабе! Благодаря ви много за гледането и ще се видим в следващото ми видео. Вики! Здравейте! В днешното видео реших да отговоря на някои от най-често задаваните веган въпроси. Имаме котка, която дойде за да покаже колко обичам животните.